Емил Стоев. Най-вероятно Емил Стоев ще има ролята на по-изнесен на фланга футболист. Отлично подава Килан Лебон. Възможност за Тунгара. Веро е близо до още един гол. Чудесен завършващ удар от страна Тунгара. 2-1. Ето това бе една много качествена атака в зелено-бяло. И Беро си връща преднината. 2-1. Ще проследим отново подаването на Килан Лебон. Струва ми се, че бе изпипано до съвършенство. Не се нагървам абсолютно категорично да го заявя, но ми се струва, че всичко бе редовно. Завършващия удар от страна на Тунгара си заслужава също. Така Бероя на този етап излиза отново напред в резултата. Ще се разгледа детайлно тази ситуация. Евентуално, ако нещо не е било точно по правилата, спрямо позиционирането на Тунгара при подаването,